човек някога има нужда така да го треснат по главата с нещо, за да се осъзнае. Защото като имаш чувства, като си влюбен, често изпадаш в някакви самозаблуди и да живееш в някакъв измислен свят. Вие разделите ли сте вече? Да. Той не знае още. Да. Той не знае, ама аз съм вече сингъл, мога хора в другия лагер. Да. Ама как така се Мина така? Ливната е там, по-там. Инжир, свали ли го? Да, ето го. Искаш ли? Още е на ръба. Опа. Искаш ли го? Звучи много така. Сложи си го на врата. Направо ужас. Какво имаш? Колодръв стана вечер? Какъв смисъл толкова сериозно? Вечерен колодръв. И после последвам да се връщам другите. Коловръв имаш. Да, смисъл за мен всичко вече е приключило. Да. Роси ме дразни. Първо, съм расистка. Тя си призна пред мен, че е циганка и започна умишлено да се заяжда с мен, което е нормално да доведе до конфликт. С Калина смятам определено, че на етническа основа. Може би наистина, защото съм ромка, защото тя на няколко пъти спомена, че е расистка, което не мога да разбера защо, след като живеем в такова време. Ми не харесвам цигани, не харесвам араби, органически не ги понасям. Значи за мен това не е нормално. Някакви турци убиват българи и на тях им се издига паметник. Няма как да стане. В принцип без значение. Естествено, че заслужават смъртна присъда. Роси умишлено се заяжда с мен, което въобще не ми харесва. И от добро възпитание до момента не съм направила нищо и поради други причини, написани в договора, че нямам право да бия когото и да било. Тя ми каза, че съм била много нагла, че щяла да ме хване за косата да ме оскубе и без това не била моя. Ще умета плажа с нея. Тя като има фалшиви гърди, все пак аз не съм и го намеквала това. Със сигурно ще я пребия. Здравейте, момичета. Радвам се да ви видя. Имам за вас една добра и една лоша новина. Предполагам, че първо е по-добре да започнем с добрата. Добрата е, че сте все така красиви и изкусителни. Лошата е, че се виждаме за последен път в този състав. Момчетата ще изберат единодушно кое ще бъде това момиче, което веднага след техния избор ще трябва да събере багажа си и да отпътува за България. Момчета, време е да вземете своето решение. Съхлопвам да завие. Вашия избор се падна върху Невянка. Една заспа ми, която спи по цял ден. И казах преди малко да се събера багажа. В смисъл, дошли сме да се забавляваме, да си правиме кеф. Не мога На уникално место сме, а да се спи постоянно няма логика и в смисъл на нас това не ни харесва, защото няма контакт с нас, де факто тя ни е излишна. И аз съм на същото мнение. Не може да дойдеш в Мексико и да спиш по цял ден. Може да си спиш на село. Често чувство. Да се виждаме. I'm По-скоро аз си го направих, хайде. Сестро, чао от мене си. Да знаеш, сълзите си загубеняци, ти не си загубеничка. Айде, чао. Приятен път. Чао. Чао. Happy birthday to you, Milioner Seleno.
всички екстри. Happy birthday, reggae, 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 happy birthday.